Някой да клипне и да прати как звучи. На 1200 оборота. Добре. Палунката е поредното филмарче, бат, от нови изкървате. Там тия са много, бат. Тази сел тук ще си купа от скарата. Той има бати опашката, човек. Психото ли, да? Аз на психото му спасих живота, брат. Психото сега щеше да умрял, ако не бях аз. Бате, една сутрин седа играя с, не знам, Ястреба, дали го знаеш, Ястребовски. Забогатявам, дет седи и се пише. Един стример. Играхме FIFA, братле, сутринта рано. В 5 часа, 5 и нещо. И аз тръгвам да си лягам, братле, да спя. И тъмън си довършваме матча и му викам, айде брат, лека, нали, такова на ко. И лудия бата влиза в Дискорда. И смисъл, той не мога да говори. Викам, Арио, какво правиш? Викам, тъмън си лягам. Вика, братле, Норикса го знава. Норикса не съм го виждал в стрима от много време. Той даже може да ме отпоследвал. И влиза такъв, викам, какво става, брат? Вика, умирам, вика, помощ. Викам, какво става, бе, бате? Зъба му се беше надул, брат, тук беше там такъв. О 5:30 сутринта. И аз му търсих кабинет. Ходих, взех го. Колата ми беше с счупено каре, бате. Не можех да седна дори да дам газ, защото ме беше страх, че ще превърти и ще стане нещо. С проблемно каре или не знам какво, или полоската ли, бате. Нещо като вървеше колата, ако даде газ, бате, и направо седеше и че гърташе яко. Не помня какво трябваше да правя тогава на колата. Ходих до тех, взех го и го закарах сутринта на лекар, бате, и се прибрах. Такъв беше, бате. Като го видях сутринта, то окото му беше затворено, разбираш. Все едно некой го беше бушонирал, бате. Иначе Норикса не съм го виждал на стрима от много време, бате. Даже не съм го виждал и при други стримери.
GG, бро. Яденето ми изезна повече отколко съм изкарал. Демек утре и други ден да не мисля, че ще има някаква работа, така ли? Седаме врака, бат. Че се сместим, нека я седна да си хапна като нормален човек. Ай, тук може да се намести, ама няма да е тук. Поне хубавото е, че съм тук в района, къде после трябва да се чекирам. Ей, тук може да се завра, тук ще се завра. Ама ще обърна напред, да не ми гледате устата. Вече почва да ми стане удобно да седна да ям пред вас. Между другото, 15 градуса, ама често да ви кажа, едно ще е някакво хладничко да е. Какво става, Квентинка? Как си, батко? Бих казал, Ванка, че е лекичък ветрец салата. На тебе може ти се налага, брат, ама аз все пак да не забравяме, че съм само някакви скромни 150 кг.
Ама стоташки, какво става, брат? Трашка, то да беше истина, бате, да седна да го кажа, ама. В момента е... Лечи ли си да съм отслабнал във Ванка? Хората тук казахте, че в лицето много съм се изпил. Между другото, виж сам, погледни ми очите, в смисъл, личи си нали от това, откъде съм преспал, лате. Ама, преди спомняте ли си, че очите ми ставаха е такива, човек? Направо ми се подуваха е така. Не съм баш невидим, ама... Човек, смъкнал съм 15 кг. И честно ти кажа, чувствам се по същия начин, като бех и 150 кг. Нас по Леонардо Ди Каприо и Брус Уилис, бате. Бата, не знам, аз като се погледна в огледалото съм си същия. До 9:30. Утре и други ден работим, събота и неделя почиваме. Некой ме е последвал преди малко ли? Някакъв бот. Ще го изтрием. Абе, бате Деско, тука ли си, бе? Сега знаете ли какво? Имаме сериозен проблем. Ами, аз си взех ядене, мън. Не, то е много висок, брат. Не бе, какви салфетки, аз ям 2 личка, ама. Нямам нищо за пиене. Бате, не знам как го сметаш 2 плюс 2 е равно на 5, ама 2 по 2 е 16.